сега в този клип, понеже ще бъде сериозен и ще мога свободно да говоря за други неща, без да се притеснявам. Другото нещо, което искам да кажа, че понеже станах партнер с Machinima преди половин година горе-долу, много хора ми казаха, че съм станал младото тогава, че все съм се опитвал това да го повтарям на всеки. Е, добре, човек, ти видял ли си някакъв слагам интро на Machinima или долу вляво да пише Machinima или някъде в канала ми я пише нещо свързано с Machinima? Не, преди бях сложил просто на края, нали, когато имаше стария дизайн, едно М от Machinima, нали, на Venom, нали, Venom, и накрая М-то беше просто у Machinima лого и това беше. Абсолютно нищо друго. Нито съм качал, нито съм, нали, директор в Machinima, поради което не съм директор в Machinima, че да качвам клипове в техните канали. Нито слагам техни интрота, нито нищо, аз просто съм партнер с тях и това ме задоволява мен. Аз не искам нищо повече, нито да слагам разни Machinima интрота и разни такива неща, да се надувам. Това не е... не е мой стил. Вижте, кой съм аз? Аз съм от Machinima. Аз да не съм от Machinima, дали съм от Machinima, пак съм си същия дришо, така че... това няма никакво, абсолютно никакво значение с кой си партнер. И друго, което искам да кажа, то сега ще бъде свързано. Абсолютно за всичко ще говоря в този клип, ще бъде дълъг, ще бъде много сериозен. Надявам се да гледате до този момент, защото ще бъде пайп бомб от всякъде. Така че, да. Другото, което искам да кажа, много хора напоследък ми пишат, виса, има някакви геймери, дето са много по-бри от тебе. Окей, те са по-бри от мене. Признавам се, има много хора, които са по-бри от мене в това. Аз не съм най-добрия, никой не съм казал, че съм най-добрия, нали, в правенето на клипове. Нали, просто, да, може би във V-Box наистина бях най-гледан, най-еди какво си, еди що си, но в момента не е така. И нека не живеем както феновете на Ливърпул, извинявам се, фенове на Ливърпул, ако има такива, но просто с Емил Николов понякога се бъзикаме така. Ако, нали, не искам да живея в миналото и да разказвам история както феновете на Ливърпул, пак не искам да ви обиждам, но така е, признайте си. Както и феновете на Левски и ЦСКА, и те живеят в историята, аз лично съм от Левски, така че да не кажа, че ви обиждам. Просто давам пример. Не искам да живея в миналото и разни такива неща, нали? Преди може би в V-Box наистина съм направил нещо, това и онова. Но сега в момента не съм в V-Box, в YouTube съм и има хора, които са по-добри от мен. Аз няма какво да се страхувам да си го признаем. Има си хора, които са успяли много повече от мене. Никой не съм бил най-успял в каквото и да е, така че... да, аз просто правя тия неща за моята малка аудиторица да се забавлява. Така че, ето, може би има хора като Знака, има хора като кое? Е, сега има едни нови пичове, които качват клипове, Секси Прецел с Секси Гевреците. Те също правят добри клипове и имат креативни идеи, така че, ако искате ги вижте и тях. Те все още не са популярни, но се надявам да се популяризират. Защото, не знам, просто ми харесват нещата, които правят. Така че, да. Ето, например, и този, който качваше на английски, Будилчо. Предполагам всички го знаете, разбира се, аз няма, не ви казвам нищо ново, нали? Той също качва някакви клипове, гледат го много хора, има много абонати, има много не знам си какво. Но и аз бих искал, нали, да направя нещо като него, например, но няма как. Да, аз съм обещания. Не мога да не го спазя, така че ще си стоя тук и така. Друго да ползирам и ще се върнем с друго.